И не е тайна за всички, че след много изненадващата загуба от Ботев Враца, много изненадващата, в последните дни се занимавахме и с други неща, които нямат връзка с футбола, но ние се постарахме и се стремихме да изцяло да вложиме вниманието си върху предстоящия матч срещу шампиона на България Лудогорец. Така че мисля, че нужните тренировки, които ни трябваха, ги направихме и смятам, че сме готови за този матч, за това предизвикателство. Все пак не играеме срещу кой да е, срещу шампиона, който играе много добър футбол. С същия състав от миналата година и с дори взеха и още играчи за попълнение. Така че очакваме един хубав матч. Дано за нас да излезе с добър край. Благодаря ви. Колеги, заповядайте за въпроси. Господин Велев, след като в крайна сметка наистина темата за детектора беше тема номер 1 на тази седмица, имате ли данни някой да се издъни на теста? За мен никога не е била тема номер 1, така че ако имате друг въпрос да ми зададете за футбол, ще е по-добре. На вас интересно ли беше? Не. Когато вие прилагате тест за лоялност към вашите футболисти, сигурно е по-голяма успеваемостта. Аз ги изпитвам по друг начин. По-надежда? Абсолютно. Проверен. Как ако не е тайна? Е тайна е това, че няма да мога да ви го разкажа. Ноу-хауто няма го продаваме. Нищо не се знае. В България всичко се краде. Господин Велев, ситуацията с този детектор, дали може ли да разконцентрира футболисти за предстоящото дерби? Събраха ли се вече? Не смятам, че до голяма степен може да ги разконцентрира, тъй като основната им работа е да играят футбол, да мислят за предстоящите мачове и за тренировки, така че не смятам, че това може да ги е разконцентрирано до такава степен, за да не могат да се оцелят утре на мача. Други въпрос, колеги? Проблема в теста? Няма за сега. Имаме още една тренировка. Дано всичко да е нормално и да при мен е да дойде проблема да избера 11-те за утре. Естествено, тези, които попаднат в групата, ще са потенциални титуляри. Други въпроси има ли?